Кофе на кофе. Дори не набутахте на скуто, не си кандисахте. Добре, че се наеде щерката ми на слаб акъл, да го вземе. Иначе чеше и сега да си се ма старе режени като бобев прат. Айде, там ще и моми го искаха. Та на твойта се набучи. И слушай, в много не ми отвари устата. Гледаш ли това врескало отвънка? Че ти го раздена, че ти го дам, че ти набутам и щерката ти убавата и си трасете пата. Ти това, че да преш, ти обаво не може да напреш. И ще си разбесована таква, като разтула се кучера. Като знаеш да си мъчиш, ти слушала ли си моми на мача до портата и наванка. Вътре работа си нема. Ама може па издеч да го докараме. Я перинече запала и па неща ти дам да го вземеш зеч. Разбрала? Виде магнасно. Хубаво, че си претрал за моми на мача. Ама около да, второ, да знаеш, на мене, че. Ива тая в много дъгата не се знае. Короди па некоя жаба, па нема да е на тебе. Айде добро виде, че... Айде, че пътната от кога не чека язък да заради.